Уважаеми зрители, тези дни още едно българско име след Мария Бакалова се завъртя из холивудските среди. Дори подочух, че на тайна среща Брад Пит, Глен Клоуз и сър Антони Хопкинс го обсъждали и всеки питал: кой? Не съм го чувал, Сега ще ви го представя. Той е, неговото име е Иво Сиромахо! Прекрасните момичета от балет Магадан си Куко Бен! Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия 7/8. Както знаете, днес в купон трите партии на корупцията ГЕРБ, БСП и ДПС отхвърлиха дневния ред на Народното събрание. А той включваше важни теми, като, забележете, промени в изборния кодекс, проверка на всички факти и обстоятелства, свързани с сараите на Росенец, проверка на всички факти и обстоятелствата при използването на сълзотворен газ и насилие от полицията срещу протестиращите през миналата година. Тези точки трите партии на корупцията ГЕРБ, БСП и ДПС пожелаха да не бъдат обсъждани и гласувани в парламента. Защо ли? Ами защото сговорна дружина в пандис не влиза. Уважаеми зрители, някои вече оприличиха ГЕРБ, БСП и ДПС на триглава ламя, но аз мисля, че това по-скоро е една едноглава ламя с три търбуха. Уважаеми зрители, по примера на парламента и ние в шоуто гласувахме дневния ред на предаването и единодушно решихме по-късно тази вечер да видите завръщането на рубриката Златната рибка с Слави Трифонов и Краси Радков. Първо, 2 милиона последователи не означават, че 2 милиона ще харесат този продукт. Или ако харесат този продукт, то той ще бъде адекватен на техните джобове, способности финансови или морални. Благодаря ти за това интервю. Аз благодаря повече. Благодаря. Уважаеми зрители, останете след рекламите, когато ще видите завръщането на рубриката Златната рибка с Слави Трифонов и Краси Радков. Добър вечер, уважаеми зрители. Радвам се ви видя. Много ми дойде напрежението и напоследък реших малко да разпусна, като си върша работата на водещ на моето шоу. Лошото, че сигурно няма да разпусна, ще се напрегна още повече, защото сега е време за рубриката Златната рибка. С един човек, който винаги ме дразни и провокира. Краси Радков! Извинявайте, извинявам се. Че може ли още един път, че обърках такта, господин Трифонов, да влезна? Не може. Добре, извинявайте, колеги, просто не сме били от 4-5 месеца или колко вече стана, не сме го синхронизирали тук. Какво? Много ми е приятно, не съм виждал господин Трифонов вече толкова време. Много добре изглеждаш. Много се радвам, че възобновихме рубриката Златната рибка.
която водим от 4 до 5 часа. И Това е продължение велико. Това е велико. Да, първо искам да ви поздравя. Много ми хареса интервюто на Филип Станев, където с вашия телефон ви взе. Явно вашия телефон има повече способности от другите телефони. 2 милиона лайка. Не знам, беше много. Аз просто ти казвам, какви са фактите, не че ще се Да, хваля. разбира се. Много лайкове хората споделят. Да, не съм. Вие Просто вече сме много добри. между